човека. Ми аз видях един в първия момент. Към тебе. Да, и ми изхвърли телефона в момента с дъщеря ми говорех по телефона и тя всъщност чува по телефона, само слизай долу, махни телефона или нещо от този сорт и съответно детето се е паникьосало. И изкараха ме от колата, сложиха ми белезници, мъжа ми казах ми да не гледам настрани, да гледам само в стъклото на колата. Мен ме пика, за това ти каза да не гледаш. Да, най-вероятно. Сега вече като анализирам нещата, разбирам защо са ми казали да не гледам настрани. Но аз с периферното зрение видях, че го бяха повалили на земята и го ритаха качулките. И видях, че цялото му лице беше червено и ги питам. Даже в момента, в който качулката ми отвори вратата и аз се шокирах, не очаках. Просто останах шокиран и викам какво става. Първи момент викам, боже, филм ли нещо се случва или аз нещо изпърквам. Той вика, трай ма. Това му беше единствената реплика през единия час или двата часа, които стоя до мене. Неотлъчно една качулка. Трай ма, само това се чуваш от неговата уста. И след като някъде около 10-15 минути стояхме на Илиенци пред централния вход с белезниците, съответно събра се една камара народ там, екшън на всички да го гледат. Натовариха ни в нашата кола и в тяхна кола и ни докараха вкъщи. След това около 2 часа ме държаха с белезниците вънка на студа, на снега, с белезници пред дома ми. Съответно, нали се сещате какво се случва наоколо, са само къщи. Всичко излезе да гледа панаира, автобус минава от тука и въобще не стана не екшен, не филма, да, не знам какво. И 2 часа ме държаха навънка, най-накрая влезнаха вътре, опитаха се някакъв психологически натиск, атака да ми направят. Караха ме в някаква кола, прошиха да ме разпитват и аз им казах, че ако смятат да ми правят разпит, просто искам адвокат. А ако те казват не да си поговорим, аз им казах, че с тях не ми е приятно да си говорим, няма да разговаряме. В крайна сметка им отговорих на техните въпроси, видяха, че няма за какво да се хванат. Качиха ме горе вече в къщата и аз тогава вече видях, че цялата ми къща е обърната с главата нагоре. Тогава видях, че мъжа ми е по лицето, има там разни белези червени. И как да не се мудрили? Меме са от колата, бях ами се качал глава е и те ми казват свали колана. И аз спрям момент, не мога да разбера какво става. Дърпам си колана да се свалям, не този колан, другия колан. Още докато го сваля, как го свалих, те ме събориха долу, снега, лягай долу, аз въобще не се съпротивлявам. Бой, ритани от тук, ама аз бях всяки, и то фактически те ритат, бият. Ето тук имам белек, аз съм си извадил медицинско. По главата ми биха много, но са гъбиците, са бъдат такова. И не ми дава да говоря, викам, момчета, да няма нещо грешка, да няма някаква грешка. Това грешка, бе, ти кой си, ти знаеш къде. Все едно аз съм някой убиец, някакъв човек. Аз ги питам, от Илиенци до тук ги питам. Хора, обяснете ми какво се случва, защо се случва това с мен, защо ми го причинявате? На колената са ми. Никой обяснение не ми дава. И имам си медицинско, стане днеска ми умрезна да се такова. И оттам не ми дава да сядам. Долу и бой, долу тук са ме били. Викам, за какво става просто, да няма някаква грешка. Мъквай и ме бият. Е това е. Две качулки в една такова ме вкараха. Бус. А жената в колата, която нашата кола. И фактически мене в буса. През цялото време са ме били. И аз тръгвам да им обяснявам нещо. Бой, мъквай. Чакайте, аз съм човек, аз съм куче. Какъв свят живееме ние? За какво? Те не ми дават въобще да говоря. И само бой. През цялото време. Тук дойдохме, вика, слизи. Как да слизам? Аз съм с белезници отзад. Как да сляза? Като куче ме свалиха долу. Свалиха ме. Дърпат ме крака, всичко ми е тук. Плаче ли се го колеса? Дигни ги, покажи. Аз с панталони съм, не съм такова. Тук също, което на това цялата глава боли, обаче то не се вижда, защото те не бият така с нещо да... С ръкавици и бумкат, здраво бумкат нашите момчета. И дойдохме тук, видим за какво става въпрос. Идва на вас на проверка, идва някакъв полицай и казва, дай се да говорим с вас, кажете какво имаш тук, ама какво имам, първо ми кажете за какво ме докарват тук и какво и има. Кажете какво търсите. Ние търсим акцизито. Окей, защо не ми казвате ме пиете? Елате, заповядайте, ето ви ключовете. Само викам, много ви се моля, подавам ви всички етажи, всички ключове са в мене. Ето ги ключовете и полицията бех ме ги взели, върнаха ми и хората, торано се държаха много добре по принцип. Никакъв проблем там нямаше. Ето, дадах им ключовете и към този ключ е за външната врата, най-изтъркания, най-употребяване. Следващия, за еди къде следващия.
Викам, ако искате, елате, ще ви отваря маси. Ей, моите чанта взимаха, моята връзка с Кучове взимаха те. И чувам отвън, още докато ме сълът, ум, ето е врата, това беше паднало, вижте, това е паднало, вижте, това е паднало, отвътре е чупено. Да, от Кучовете идват с... Да, аз си казвам, ето всички Кучове ви давам. Да, горе на стаите. Горе също на стаите, ще видите, че кой е правил, така е направил. За шутове пак, штрак, за какво аз съм ви дал ключове? Идвате ми на проверка. Показвате ми заповед, нито се съпротивявам по някакъв начин. Показах ми, може, нали не отричам. Запред за обиск. Да. Добре, окей, но ето аз съм видал. Това не е много сигурно, защото в този шок ти дали си прочел точно какво пише. Ама гледам аз, така, разбирате ли ме? И оттам се качиха. Имаме пълни лица. Тук нещо щупено, има ли? Дайте да тук нещо. Еми има отвътре, има цялата врата. Как да е хубаво. Ето този, вижте, снимайте. Теглите обувки къде са? Имайте скришотове. Това ще видите отвътре всичко е изпокатачено. Ето. Аз ще ви покажа отзад. Това е щупено тук. Всичко защото са призри. Аз си казвам, там ключове. Нали, затова ме взимате, пиете ме. Ето ви ключовете. Разбирате ли? И това е. Е, вътре няма. Тук са леда. И тук са въглищата. Какво искам да видите? По етажите има, да. Вътре има чупени. Етажите стаите са обърнати с главата нагоре. Стаите са обърнати, не така. Идват, видят, проверяват. Ама хубаво, защо трябва да чупа. Да. Аз и кой казвам. Ето, като ще казвам. Окей, съчетайте ли с човете. Нали, кой джоб съм? Аз не мога да ги дам, нали? Претегни джоба, взехни ги човете. И продължите на ето, тук искам да снимате. Бяхме заборили сексиите, ръченията, като сме чисти, да ни малко, защото не знаете, че шиите. Това го бе да поднали тук, а? Това включи, Петра. Вие сте само се представете. Да, аз съм Даниела, дъщерята. Мене там ме нападнаха и ме държаха един час силно на студа, без нищо гола. Него го нападнаха вътре, докато спи, на земята гол. Пак го държаха един час, ритали са го в краката, в цяло операции на краката, ритали са го. Въобще пълно неуважение, аз не мога да вярвам. Уважение, това е като животни сме ние, бе. Детектирали сте като животни. Това е. Като животни не интерпират. Как може право на държава живее, но къде да къде? Явно не, никакво право на държава. Вярвайте, вътре, нищо по-скъде. Вършата, вижте тази врата. Да, беше отворен, това не се е чупили. Ето, тая е чупена, само че те са децата, тема Андрей, да, ние го прави това. Ние оправихме малко, че така беше. Ето, така беше. Ето е скрътено, вижте го, не е. Вижте стаята на какво прилича. Това е много бомба е паднала. Това кой ще ти го... За какво става въпрос? Ровене, обръщане наопаки на всичко. Горе трети етаж също. Трети, първи всичко. Тук го обърнаха наопаки, дете си беше подредило. Ето. Вижте какво става, всичко върнага на опет. Какво търсите вие? Наркотици ли търсите? Какво търсите? Банята, може да видите къде са отварени, какво търсят там. Да. Банята, бараха ми разни. Не, да накарам така, да го говорите. Погледнете къде ще бъдеш, къде са опуста, си видят, това да ми това грешка, брат. Значи, понеже говорим, че се стани, започва всичко към 10 и половина и заповядка на лига в 1 и половина. Това част на вечерта. Брутално, брутално. Там не съм срока нямам, а тук пъши, хвага, да те пият. И не откриват нищо. Не, но открих нищо, открих единствено. Имаме магазин и открих такива визус и стекало на ролко, който ние си са български, флирт, водки, някакви, който е сумарен от магазина на няма макви. Те нищо не казват, всъщност казаха, окей, сега вие са на това. И ти единствено е писано. Аз не съм да не може да не убивам. Мога да повярвам, какво се случва с България. И ги питам, нещо грешката няма. Ако искате, вижте, може. Това е. Те по съмнение явно тези. Добре, имате акцизна стока, които не намират. Не, те нямаме и съответно нямаме нищо. На дъщеря ми беше си купила преди време, не знам откъде. Една година си беше купила един стек боро-ментол и бяха останали 4 кутийки или колко. 4-5 зекати. Вика, ето, ние намерихме. Го намерихте. Тя си ги пуши, взела си ги от некъде, не знам откъде са, насекъде се продава, знаете. Ментови цигари. Ментови, тя понеже ментови цигари пуши. И намериха ги и взеха. Записаха ми ги. Взеха ми двата телефона. Не мога да се обадя адвокат на никой. Разбирате ли? Взеха ми телефон и да видим, чакай, какво става? Ама тук ми звънят на вас. Ми звънят ми, аз не знам кой ми звъни. Дъщеря ми тя чува на лице. Ираница чу точно като ми вика слиза колата горе.